Бургас бе домакин на заключителното обсъждане на проекта за интегрирана морска стратегия на България. На срещата между тримата областни управители на Бургас, Варна и Добрич стана ясно, че проблемите са много. А морето не е само на Варненска или Бургаска област, а е национално богатство. Грижа за него трябва да се полага и от държавата. Интересът към днешната среща се прави извод, че тя наистина е била необходима като стъпка, която да ни изведе от регионалното ниво и да ни помогне да поставим въпроса на национално ниво. Считам, че морето не принадлежи само на трите области Бургас, Варна и Добрич. Морето е национално богатство и грижи за него и за всички съпътстващи дейности трябва да бъдат полагани от държавата. Не е нормално да има такова безхаберие от държавата към морето, каза още Вълчо Чолаков. Според областния управител на Варна, за там държавата няма стратегия. Не се знае, ще има ли пристанища или не, защото явно държавата наистина не хае за проблемите на областите по Черноморското крайбрежие. Според него, ако веднага не се набележат проблемните места, то от 2020 година се затварят всички програми по финансиране, а тогава ще е късно да се приема каквото и да е. Няма да ни се отвори никога повече такъв шанс, никога. 2020 затварят всички програми. И съжалявам, че съм бил на това място и съм имал възможност да участвам и не съм направил нищо. Така че моля всичките за активност, наистина активност. На такъв форум голям, освен да поставим проблеми и някакви дискусии, няма да решим на кой знае какво. Вече в детайли ще изпаднем и в подробности на последващите срещи, предполагам, че по-тесен кръг. Но пък форума е трибуна, където всеки може да каже проблемите, но не само да ги маркираме, но и да се опитаме да ги решим. Създаването на морската стратегия е от изключителна важност, както за политическото, така и за икономическото и социалното развитие на страната, защото ще се развие морския бизнес и индустрия. Тримата областни управители на Бургас, Варна и Добрич, които преди две години подписаха меморандум за сътрудничество в областта на черноморските политики, приеха резолюция относно разработения вариант на морската стратегия. В нея са набелязани всички проблеми и мерки, които трябва да се вземат. А следващото председателство се предава на областния управител на Варна. Предстои трите области да се включат и в Европейския ден на моретата на 20 май.